Кажи, как се казваш? Казвам се Стеф. И съм на 18 години от Варна. Какво учиш? Учим в четвъртия езикова гимназия, предварича Кюри. Как? Кюри? Кюри? Жилио Кюри. Преди малко си говорихме с тебе за хората напоследък. Как се развиват, нали, какво се случва с тях и така нататък. Ти ми каза на доста интересно мнение. Помниш ли за какво си говорихме? Относно деградиралата ценностна система Да. на младите. Много ли е деградирала? Достатъчно. И с какво точно можеш да опишиш с две думи? Промяна в менталитета, промяна в държанието и промяна в разбирането. А откъде произхожда това, знаеш? От обществото, всичко това, което се дава по телевизията. Ти искаш да кажеш, че медията е виновна за това, което се случва. Да. До някъде. А медията подкупена ли? Може би според зависи от информацията, която се предоставя. В смисъл... Всичко може да е подкупено в нашата държава, така? Да. И медиите са подкупени, и те на тях дължиме всички тази промяна и деградация в обществото. Това ли искаш да кажеш? Не. Сега, нали, интервюто, което даваме, то е за нашите зрители във Фейсбук, които са не повече от 5-6 хиляди човека, така че няма от какво да се притесняваш. Просто ми беше любопитна и интересна твоята гледна точка и затова исках да го заснемем, нали, да покажем какво може да бъде едно по-различно държание, нали, защото всеки човек носи индивидуално държание в себе си, но като цяло матрицата, това, което виждаме, което, нали, се случва навънка, е така малко едно и също като че ли. Нали, единия копира другия, държание, облекло, музиката, която слуша, нали, няма индивидуалисти. Къде са индивидуалисти според тебе? Плагиатството, индивидуалистите. И има ли въобще индивидуалисти в нашата държава? Нашата държава не е като цяло света индивидуалистите са тези, които поставят началото на нещо. Плагиатството е последно от всички други. А защо масата винаги са плагиатите и тези, които копират? Защото е по-лесно или... Може би защото обществото е глупово, няма идеи. Или просто им е по-лесно така? И като цяло всеки се стреми да направи, т.е. да вземе нещо готово, колко създаде нещо от себе си и да постигне нещо ново. Май се повторих. Не, няма значение, че се повторя, но да, интересна гледна точка. Въпросът е защо хората копират? Защо според те ли копират? Просто им се закърнява мозъка или всичко това, което ни се случва около нас, не ни дава възможност да се разгърнем или... Добре, кажи ми за любовта. Какво е за тебе любовта? Човек, в който да споделя хубавите моменти, човек, в който да намирам най-добре приятел. Любовта съществува ли все още? Да. Да. За чувство. Моля? За тези, които искат. За тези, които искат? А според теб няма ли хора, които го искат, но не могат да го получат? По една или друга причина? Колкото и да е банално, всеки влага си на пътници. Човек само поражда любов от другите. Не е нужно да има любов между мъж и жена. Може и между двама мъже. Може между две жени. Да. Може просто между приятели. Според тебе има ли трансформация любовта от преди 10-15 години до сега? Близкото минало. Не. Няма една и съща си от преди примерно 15 години до сега. Това винаги е една и съща. Винаги е една и съща. Това се чувства. Това е разбиране. А защо според тебе хората толкова много вече не се разбират, толкова много се разделят и толкова много хора имат, които са сами? Защото има любов ли? Защото прекалено бързат и си мисля, че всичко любов бързат избора си на... Нали, развеждат се, следователно бързат се жените, но може да според зависи от пола. Иначе... Защо бързат да не са сами? Защото си мисля, че са намерили точния човек, не са го опознали прекалено добре, може би в един определен момент
вече пътищата не се разминават. Да, разбира се, изтървявам. Не, ти на камерата изглеждаш доста добре, между другото. После като... Димо ми се смее. Димо, смее ли си? Не е вярно. Димо, искаш ли да зададеш ни въпрос? Не? Не. Аз само слушам. Какво си? Само слушам. Ти се слушам. Ще ни кажеш ли за твоята мечта? За фамилията и... Каква е твоята мечта в живота? Една най-голямата мечта, която е. Наистина да постигна нещо. Какво означава да постигнеш нещо? Постигнеш нещо, да се чувстваш щастлив един ден, да можеш да осигуриш семейството си най-важното. И просто когато погледнеш назад, да видиш, че си оставя нещо. Не си остава някаква следа в живота. Вчера превеждах една книга. Да. Тоест не книга, отказ от книга, френска литература. Там се казваше, че ние не можем да бъдем никой в сегашно време, ако игнорираме това, което ще бъдем. Ако не гледаме бъдещето и игнорираме бъдещето и не се замислим за нашите планове, защо съществуваме и сега. Това е така смисъл. Интересна мисъл. Да. Интересна мисъл, върху която може да се помисли, да. Хубаво ли е човек да мисли в бъдещето или според тебе е добре всеки да живее днескашния ден без да мисли за другия ден, защото виждаме в какво ежедневие живеем, в какъв хаотичен живот живеем, в който няма обещание или гаранция, че утрешния ден ще се случи и ще го има. Има близко бъдеще, има далечно бъдеще. Mm-hmm. Има дългосрочни, има краткосрочни планове. Ти на кое си фен? Или... Едно е да мечтаеш и да си представяш бъдещето, друго да го кроиш и да го изграждаш. Следователно мога да си мечтая за това, което ще бъде след 20 години, просто да си го представя. Едно е да мисля какво мога да направя в близката една година. Защо? Да се постарая да го направя. Следователно съм изпълнила мечтата си, съм гледала за бъдеще. Това, което съм искала да постигна за бъдеще, вече остава в миналото, защото съм го постигнала и не съм го постигнала. Кажи ми накратко, защо не искаш да останеш в България? Защото ми се дава шанс на мората да се развиват. Защото всички се потискат от системата, колкото и да е банално и изтъркано. И защото в чужбина наистина живота се различа. Кое ще ти липсва най-много? Семейството. Единствено. Мама. Нещо от самата държава? Не бих останала в България, харесва, но мисля, че обстановката човек сам се състава. С обстановката около самия себе си. Искаш да кажеш, човек, независимо къде гради сам своето положение и сам своето бъдеще, независимо къде се намира. Даже лицата, които са в Сомалия, примерно, не гладуват и те сами избират този избор, който са направили, ситуацията, в която са. Те нямат избор просто. Аз решавам да взема в чужбина и го правя. Следователно съм нещастна в чужбина и не съм си направила обстановката. Мога да се върна тук, където съм щастлива. Но аз отивам там да кроя бъдеще, да се създавам някакви планове и да се развивам. Ако съм да се развивам, обстановката, мисля, че трябва да бъде някакъв фактор. Нещо обнадеждаващо, нещо весело да кажеш накрая за нашите Фейсбук зрители. Дали ми се смеят на клипчета? Браво!